Има и някаква липса на интерес. Смеем се на неща, които не разбираме. А там, където трябва да се смее, никой не реагира. Вие като седите сега, какво си мислите? Ние сме в абсолютно еднакви и равностойни положения. Голяма сцена. Не знаеш никъде да тръгнеш. Осем метра дълбочина. 6 метра широчина. 10 казах от тупло централно. Ноември 28 10 метра.